Дай, добре дошли във втория епизод от Minecraft Survival. Сега съм си в къщата, която обещах в предния епизод. Така, това да го махнем. Така, както виждате, сме под земята. Нощ, не благодаря. Така. Този кабелстон всъщност е един бренчмайн, който е напълно безполезен и няма да го използвам. Така. Тук. Нищо. Ако забелязвате, не лагва вече. Просто да инсталирах и пак инсталирах приложението и готово. Не лагва. Но това е много добро. Да, намерих две айрон. Да. Моля, напишете в коментарите за какво да го използвам, за ножици или за меч. Но мисля, че ще е по-редно за ножици, за да си направя леко. Всъщност сега ще ги направя. Така. От предния клип публикувах го преди 5 дена и няма нито един коментар. Нито един. Напишете нещо. Добре, сега ще направя нова кирка. Защото предишната е рип. Ето така. Даже две. Така. Сега. Тук малко ще поразширя. Предполагам, че ако сте го гледали предишния клип на компютър и не сте чували абсолютно нищо, затова сега съм с микрофонче. Слушалки. Така. Е добре да не лагва много малко, ама си лагва все пак. Един час няма да след да направя. Тъпи кръвник. Какво се случва? Така, един час, така. Така. Слаймбола, който виждате, да, той е от един слайм. Голям слайм. Който срещнах помежду епизодите, беше се спълнал точно до платото. Но не беше много приятна гледка. Хич. Чакай я си. Моля. Това за сега не ми трябва. И това.
яйце ще му вдъхна живот. Добре, няма нищо. Така. Сега... Да няма какво да оставя друго. Така че ще разширя с още един блок. Така. Така. Още един час няма да зле. Айде бе. Ти можеш. Ти можеш. Добре. Казах ти, че можеш. Така. Добре. Сега вече остава да намерим една единствена овца. Ако е тъпа, ще я заколя. Ако е тъпа в смисъл, ако не ми даде 3 вълна, да, ще я заколя. Така. А това тук го започнах, защото има вода. Имаше вода. Ето, казах ви. Това е тъпо. Инкадно. Така. Мисля, че навън вече да проверим. Да, навън вали. Да. Ако вали, значи съвет, ако навън вали, не дайте да излизате, защото така мовете ще се запазят живи, няма да изгорят, защото вали дъжд. И може гръм да ви удари и да ви убие. Да. Нали знаете, че ако гръм удари селянин, той става вещица. Добре. Ой, друг съвет. Не трябва да си правите дървени глупости. Дори дървен меч. Само една проста кирка. Нищо повече. Това клип ще бъде такъв. По-кратък от предния. Защото просто няма смисъл какво да ви показвам толкова. И така.
Ето тук филетито е от икрата. Просто сенситивите това какво. Да, вече знам какво. Не ми харесва. Съжалявам. Така това беше случайно просто. Така ще го изчакам да заради. Правих опити да снимам с друго приложение, но нещо не ми хареса, защото не мога да го спра просто. Така че това мисля, че ви харесва. Най-добре си е. Чакай. Що? Така е, това сенситивите трябва да го махна. Ето това. Game. Да, сега не излизам, защото мобовете могат да ме пречукат като болна кучка. Не е вариант. Това е много бавно. Чакай. Чакай. Чао.